За 11-та поредна година Банско беше избран за най-добър ски курорт в България. На прага на зимния сезон всички се надяват на много сняг и подходящи метеорологични условия. В същото време, след местните избори, Банско вече има и нов кмет. За неговата визия за курорта и за условията в планината ще си говорим сега с Антон Чавдаров, когото включваме именно там. Тони, здравей! Здравейте от Слънчево Банско. Да, аз съм с новия кмет на общината Стойчо Баненски. С него ще си говорим за перспективите пред Банско. Перспективи, свързани с условията в планината и условията за туризъм. За тях пък след малко ще си говорим с Анди Балевски. Но първо към господин Баненски. Отговорност е да поемете курорт, когато той е на върха, когато за 11-та поредна година избран за номер едно. Каква е вашата визия за развитието на Банско? Първо, добър ден на вас и на вашите зрители. Наистина е голяма отговорност, но нашите така виждания в перспектива са Банско да се утвърди като целогодишен курорт с всичките му сегменти. Разбира се, най-напред това е зимния туризъм, свързан с ските, но Банско е курорт и през лятото и там ще наблегнем наистина на културния, на кулинарния туризъм, на семинарния туризъм, на велоалеите, които имаме намерение да изградиме за в бъдеще, на спа туризма. Добринище е едно място, което има огромен потенциал с минералната вода и ски зоната над града. Така че ние наистина знаеме откъде сме тръгнали, знаеме на какво сме стъпили, знаеме на къде отиваме. Наистина ще ни струва доста усилия, но ние сме готови да отдадеме това време, което се налага, за да го постигнем. Във вечна се превърна темата в Банско за втори лифт. Там ще акцентирате ли по някакъв начин? Какви са плановете ви? Вижте, разбира се, че ще акцентираме. Значи, община Банско се развива много добре през годините. Към момента ние държим едно тясно сътрудничество с всички браншови организации, свързани с туризма в Банско. Всички сме на едно мнение. На едно мнение обаче ще бъдем и с всички кметове в региона, защото профила на туриста през годините се промени. Туриста вече иска да дойде до тук, да се качи на ски, после да отиде до Добърско в църквата, да отиде до мечките в Белица, да отиде до голфа. Така че всички са зависими от развитието на Банско и на целия регион. И от тук насетне тази тема за втория кабинков лифт и развитието на ски зоната ще бъде тема номер едно на моя мандат. Така че ние и всички други кметове ще го вдигнем тази тема. Може би още рано, но всички трябва да я очакват. Притеснява ли ви по някакъв начин отлив на туристи заради конфликтите в Европа? Това неминуемо ни притеснява, но ние знаем, че когато сме готови за сезона, както правим сега подготовка на всички хотели, кръчми и инфраструктура, знаем, че ще се справиме. Минали сме през много тежки моменти, тук преди няколко години, COVID-кризата, финансова криза, и ще се справиме. Надяваме се хората да оценят всичко, което сме подготвили на тях, качествената услуга, която ще предложиме, и тези всичките неща, които се случват в световен мащаб, да не се отразят чак толкова негативно на сезона. И в крайна сметка винаги може да се разчита на българи, сърби, гърци и румънци. Те са тук общо взето. Така е, така е. Българите и близките ни съседи винаги са добре дошли, тук са, така че винаги можем да разчитаме на тях, но все пак качествената услуга е важно, за да можем да си се утвърждаваме и хората да идват с удоволствие. Качествената услуга е свързана с хубавото време в планината. Такова ли е в момента, за какво да внимават туристите? Времето на глед е много хубаво, но може да бъде и коварно, тъй като нашите планини са високи, всичко над гористия пояс, в момента има лека снежна покривка, това може да бъде много коварно, тъй като на южните склонове тя ще се стопи за ден-два, а на северните най-вероятно ще остане, даже може да има заледени участъци. Опита показва, че в тази част от годината и до нова година се случват доста инциденти, както и от неопитни хора, така и от доста опитни, независимо от това дали са си взели цялата екипировка. Като основни съвети, които мога да дам, е да се тръгва рано, тъй като е къс деня, и да се избират постижими цели. Нали, не е задължително сега да се ходи по високата част на планината, в ниската част на планината. Банско и региона предполага и предлага страхотни условия и за планинско колоездене, и за преходи. Не е необходимо да се излагат хората на риск. Това е моя съвет към вашите зрители. Защото тук е слънчево, но горе не е сигурно. Да, даже се очаква сега през уикенда, много единично времето, ден за ден трябва да се гледа прогнозата, но за уикенда се очаква нов снеговалеж над 2000 метра. Той може да стане и 23 см, а и лошото време е предпоставка за инциденти. Също така имайте в предвид, че все още нямаме хеликоптерно спасяване и планинските спасители са на
поне един час от най-близкия инцидент, а и все пак не трябва да излагаме и тези човешки животи на риск. Теми, които сме коментирали и така анализирали много пъти през годините. Може би не още нещо, което много интересува хората. Това са цените на лифткартите. Все още обаче каква ще бъде цената на дневната лифткарта не е ясно. Нито тук в Банско, нито в Пампорово и в Боровец. Предстои това да стане ясно на по-късен етап, но със сигурност всички чакаме зимата, за да и се радваме. Благодарим ти, Тони, за това включване. Антон Чавдаров в началото, то все още не е началото всъщност, но малко преди началото на зимния сезон за условията в зимните ни курорти, конкретно от Банско. Това е финала на твоя ден. Уважаеми зрители, бъдете с нас и утре точно в 9. Ще следим дискусията по вота на недоверие в пленарната зала. Ще имаме интересни гости, събеседници тук в студиото, за да анализираме актуалните събития. Хубав и спокоен ден, денят ви.